Германците основаха, руснаците усъвършенстваха, българите се усраха. Това е от 2 години насам. Предполагам, че тази буквичка последната трябва да я промениме. С протеста, който водим в момента, тази думичка последната ще я промениме. Няма да е така. Има малки деца в този град, има хора, които искат да живеят. На всеки му е тъжно от този град да си иде. До сега може да се каже, че ние сме били роби, защото сме таили много страх в себе си. И човек спира да е роб, когато се освободи от страха. Аз мисля, че всеки един, който е тук на площада, вече го е преодолял това нещо и се надяваме да стане. Защото иначе сме обречени. Заплатата ми е 300 лева, намалена, нали, според това какво сме изкарали. От тия 300 лева, в началото на феврари взех 180 лева. До ден днешно са 50 дни. 180 лева. Разделено на 50 дни, по 3 лева на ден не се пада на мене. Значи, мога ли да живея с по 3 лева на ден? Когато дойде време за заплати, всеки ден господин Захариев казва утре, утре, утре и все в продължение. Ако не е утре, то е в петък. Дойде петък, каже в понеделник, дойде понеделник, каже в петък и просто продължава от година време насам с тези пари. Децата баща ми, ако купи нещо на децата, купи. Ако не, когато имаме възможност, купуваме. Когато нямаме. В един момент на 1 март стана така, че ние дори нямахме храна в стола, която трябва да бъде давана на подземните работници. Имаше само едни постни картофи и хляб. И изглежда това беше капката, която преля чашата на търпението на хората. И така спонтанно решихме всички, че това просто е непоносимо. И излезнахме всички на площада, започна този мирен протест и така до ден днешен. Децето ми е с 2 деца. Негова има едно и дъщерята има друго, 2. И е с една заплатица и той е банкерист и не му плащат всеки месец и има да взимат 2-3 заплати. И му казва, че няма пари и няма пари. И ще стъчкува до края. Няма да отстъпи, докато се ремахне Захариев. Това е моето мнение. Възрастни родители, всеки иска от тях и някакъв пенсионер, ако има вкъщи, да му даде, нали, пари, кой лев-два, да иде да дойде и до тук. И така караме повечето без пари. Каквото имаме по вкъщи, това. Къде картофи, къде едно, къде друго, така преживявам. Аз съм пенсионер инвалиден с 176 лева. Аз сме 6 човека. Пенсия, инвалидна пенсия получавам. Това всичко на моя гръб държи. Хляб, останалото на картофи. Децата, внуците не пълнолегче и цялата работа е така се държа. Само за хляб, друго няма. Няма за облекло, няма за нищо. Аз имам 11-12 години подземен. Решението ми излезе на 148 лева пенсията. Общо 26 години в Грусо. Когато заболееме с дядовци, бабовци, каквото знаят там билки разни, къде вече не може, по аптеките заеми правим. Магазините са напълнени, тетрадките с вересии. Хората вече нямат пари да си заредат магазините. Някои правят 50, 80, 100, 200, до 300, до 400 лева. От колко време не са се плащали? Откак не са получавали миньорите заплатите. Някъде има година и половина хора, да не са ги върнат при парите. Те си ги връщат хората, когато получат заплати, пенсии и така на така. Сите на главния не вярва. Ама вие вярвате? Аз вярвам, да. И ще продължавам да вярвам. Преди всичко човек трябва да бъде човек. И след това всичко друго останало. Когато и да поискат да влезат някакви журналисти да видят как се работи, той абсолютно ни отказва достъп. И в момента рудници са запечатани. Ако влезете вътре да снимате, да видите какъв хаос е. Проводника виси на 1 метър от земята. 310 волта прав ток.
Пътищата, пътната обстановка там, линията е под всяка критика. По 1-2 метра няма въобще линия. Клетките са под всяка критика, дето возят хора и вагони. Това влизаш и не знаеш дали ще излезнеш. Как може? Миньорите, това са по 700 метра под земята върви. 400 метра под земята, слиза надолу и още 3 км върви нататък. Това е невъзможно работа. 350-400 няма да работи. Това е живо родство. Мисля, че един подземен работник трябва да получи поне 250-300 лева само да влезе, без да работи и да излезе. Само риска, който ще поеме да влезе и да излезе. В момента тук при мен са на отчет с доказани професионални заболявания. Над 800 души. Няма работодател, който ако научи, че работника му е тръгнал да търси професионално заболяване, да го остави на работа. Нашите началници са вкарвали всичкия този материал вътре, но когато го няма този материал, това е нашата стая, в която ние седим, когато почиваме. Поне створниците ги хранят всеки вторник постно. Значи до нас, понеже тук супи, манджи, такива готвено не могат да ни носят. Няма ли баки, чинии, няма това, ни носят картофени кюфтета. Това е всеки вторник, постно ядене. Ние вторник да не бутаме нещо друго, пак бутаме кофе. Значи купувам си сапун, шампуан, които по принцип трябва сапун винаги да се дава. Всеки месец. Партненки си режа от стари тениски. Всичко е, ръкавици си купуваме. Ето какви стават ръкавиците. Всичко си купуваме, нищо не дават. Нищо. Тук само могат да взимат. Уважаеми дами и господа, скъпи съграждани, обръща се към вас с думите герои. Ние успяхме. Разберете, че спечелихме една война, война срещу нещо, което не виждаш и не чуваш. 7 милиона държава ни гледа, включително от малките деца до възрастните баби и дядовци, и гледат как са способни 700 души работници да се преборят с един олигарх. Млади момчета, никога, ама никога повече не позволявайте да се гаврят с вас. Победиха ли всъщност миньорите, господин Куликов? Що се отнася до това да се вземат изкараните пари с къртовски, затворнически, робски труд, да. Те получиха и това, което са получавали през последните 20 години. Щедро обещание. Но сега в стила на партия ГЕРБ получиха и бонус. Бонусът беше казан от Бойко Борисов. Той ще се яви със своите 11 апостола от футболния отбор Тигрите на Бистрица след време, за да им достави удоволствие, което вероятно ще издигне техния стандарт на живот. А коя е отговорността на държавата в този случай? Ти беше там, ти го направи този филм. Страната, държавата има отговорност към подземните богатства. Затова тя не позволява те да бъдат притежание на частни лица. Но държавата няма отговорност към хората. И особено в бедните райони, те са фактически притежание на своите работодатели, които, както виждаме, се превръщат в рабовладелци. Ако не се промени трудовото законодателство и не се гарантират европейски стандарти на условията на труд,
значи нищо няма да се направи в държавата. Не може държавата да бъде заместена от един човек, Бойко Борисов. Това е обидно. И нещо друго искам да кажа. Там, през тези месеци, за които ме разказваха хората, аз видях такова чувство за взаимопомощ, каквото бях видял само преди 1 година в Япония след цунамито. Тези хора заслужават уважението на цялата нация и в някакъв смисъл са пример за всички нас. Уважаеми зрители, ще видим